За съжаление, загубихте от Спартак, едно позабравено дерби на Пловдив, Марица с Спартака. Какво ни ви достигна в днешния двубой? Много ни достигна. Поздравявам противника за победата. Специално днес влезнаха по-добре в матча. Нямахме отговор на тяхната преса, техните единоборства в първото по време особено. Направиха няколко много добри контратаки. Там също не можахме да се противопоставим. Исках дори да го загубим, да покажем по-добър футбол. Можем. Дойдоха доста хора. Другия път. Можем да кажем, че селекцията ви изостава от тази на Спартак. Не искам да говоря с селекция. Правили сме, това сме отговорни сме с селекцията. Момчетата не мога да се оплача, че не са се раздали. Могат да играят много по-добре и с тази селекция. Многото мачове повлияха ли умората? Натрупаха се. Сега предполагам, имахме и път така доста в сряда, но това не е оправдание, нали? Щом сме тръгнали да играем и за купата на 100%, това не трябва да ни е оправдание. Притеснява ли ви това, че от едната крайност в другата? Започнахте сезона само с победи, сега пък допуснахте две загуби за шампионата. Ние сме още в началото. Не е срамно да загубиш от Спартак в дерби, не е срамно в Секирово да загубиш. Лошото е, че не играхме добре в двата мача. Като казахте за купата, някакви предпочитания за съперник отбор от втора лига ще е тук? Има време, много време има до този матч. До тогава, ако по програма мисля, че се играе в средата на октомври, имаме много важни матчове тук за първенство. Значи искам да се запазим здрави. До тогава е възможно да играем по-добре и да съберем повече точки. Успяхте ли да измъкнете някакви позитиви от днешния двубой? Имаше ли футболисти, които според вас прегоряха? Със сигурност имаше. Даже целият отбор мога да кажа, че една от причините е това, но сега такива мачове напрежението не трябва да влияе. Ако някой, особено от по-младите, иска да расте, това е част от играта. С Оджай, кое е положението? Малко рискувахме с него и избързахме. Ще видим. Има там мускулни проблеми. Беше добре в последните две тренировки, но избързахме. Трябва да почивам.